Добър ден! Започва предаването Неуловимите. Аз съм Миглена Георгиева. Днес ще говорим за това как Националната агенция за приходите може да поиска да бъдат развалени всички договори за покупко-продажба на апартаменти, направени през последните години. Става въпрос за сделки, които са изповядани пред нотариус не на действително платената пазарна цена, а на стойността на данъчната оценка или на сума близка до тази. Нека да видим първият такъв пример. Той е от столичния квартал Овче купел. От години у нас масова практика е недвижими имоти и автомобили да се купуват по документи на нереално ниски цени, за да се спести от плащането на данъци и такси. В такава ситуация се оказват 50 души, които са станали собственици на апартаменти в столичния квартал Овче купел. За тяхно нещастие година-две по-късно строителният предприемач, от който те са придобили жилищата си, е обявен в несъстоятелност. В процедурата по събиране на дължимите данъци Националната агенция за приходите поиска да бъдат обявени за недействителни сделките на хората, купили апартаменти от фалиралата фирма. Собствениците на апартаментите са уведомени за отменителните искове на НАП с писма, изпратени по пощата. Много от тях обаче все още не са живеели на новият си адрес в Овче купел. Това, което успях аз, поне в нашия вход, докато бяхме, нали, домоуправители, успях на всичките 17 човека да им се обадя, да могат този 14-дневен срок да го спазят, смисъл те да успеят да пуснат жалби. Защото, нали ви казвам, проблема беше, че не успеят ли в 14-дневен срок, значи НАП ги счита за уведомен, те няма и да знаят. И първото нещо, което направи НАП, направи запор на имуществото на хората. Значи хората изобщо не знаеха, че на практика апартаментите са им запорирани. Приходната администрация използва за първи път процедурата за разваляне на сделките за продажба на апартаменти от фирма на физическо лице. До нея се прибягва само в случаите, в които са се изчерпили всички останали начини за събиране на дължими данъци от фалирал предприемач. Причината е, че при описването на имуществото му той не е имал нито собствени парични сметки, нито материални активи, като сгради, машини и съоръжения. Съгласно документите, с които разполагаме, а това са нотариалните актове, той е продал апартаментите на по-ниска цена от пазарната. Съгласно тезата на гражданите, които са си закупили апартаменти, те са заплатили по-висока стойност, но са приели да се разпишат под нотариален акт, в който е посочена по-ниска стойност, с което те сами са поели риска в бъдеще да имат неприятности относно тези сделки. НАП разбира, че това не е действителната цена и заради представените в хода на делото квитанции от собствениците на апартаменти. От тези документи става ясно, че те са платили в пъти повече. Тези квитанции са документи, които касаят взаимоотношенията между тях и строителя. При плащане на суми строителят е длъжен да издаде квитанция на физическите лица, но тези документи не са официалният документ, с който става прехвърляне на собствеността на имота. И тъй като в нотариалните актове са посочени по-ниски стойности, се приема, че прехвърлянето на собствеността на апартамента става по тази стойност, която е посочена в нотариалния акт. Това е официалният документ. Това са хора, които са си купили повечето на зелено апартаментите и са си ги купили кешово. Сега, вие знаете, че по данъчна оценка просто са си, така да се каже, да спестят някой лев явно. Предварителен договор е една сумата, по данъчна оценка е друга и от този момент нататък НАП се хваща, че има документ с невярно съдържание. И това е, което успях поне в нашия вход, защото 52 апартамента са в трите входа общо и два магазина. Като в нашият вход също единия магазин, аз много трудно го открих, защото през човек, нали, вече предишният собственик не иска да каже, значи, на кой го е дал и така нататък, но ги открих хората, за да мога да ги известя. Даже на последния етаж горе всъщност на петия етаж имаше хора, които са в Португалия. Дойдоха специално, значиха си адвокат и така нататък. Това, което сме успяли да направим е, че успяхме в окръжен съд, където, тъй като НАП не може толкова бързо да организира да се пратят писмата на абсолютно всички хора. И благодарение на тези първите, които в нашия вход бяха уведомени, изнамерихме в окръжен съд, Софийски окръжен съд. Там списъка е ужасен. Случая с блока в Овче купел действително е първи за НАП. И общо към момента имаме два такива случая. Заведени са отменителни искове спрямо двама строители, които са изповядвали сделките при продажба на апартаментите
по цени, които са много по-низки от пазарните и са много близки до данъчната оценка. Спокойни за имотите си могат да бъдат хората, които в нотариалните актове на имотите им е записана реалната пазарна цена, платена при подписването на сделката. Хубавото е, че вече има 5 спечелени дела, които са в нашия вход. И точно това коментираме, че хората се притесняват да застанат зад камера, защото ние имаме проблем долу и с даже по вашата телевизия дадахме едно интервю за подземните паркинги. Да го вметна и това нещо, тъй като в подземния паркинг са си закупили паркомясто, на практика няма как да се оформи като нотариален акт, защото това е едно очертание. Значи няма клетка, нали, която е гаражна клетка, за да може да си с нотариален акт. Това са паркоместа, които на практика няма как да се обособят като документ. Това и, пак е вина на строителя. Абсолютно е вина на строителя. И на практика в момента има хора, които няма как така да се каже да си ползват. Значи имаме едно момче, само че той в момента е на морето, нали, няма как да го интервюрате. Може би допълнително, ако иска да потърси контакт, нали, с вас. Другото, което също иска да кажа, значи ние наводниха ни са мазетата. Поетапно сме събирали пари от живущите. Имаше пропадане пред входа, което пропадане, защото не е трамбовано както трябва. И пропадането беше около 70 см. От Камарата на строителите в България съветват сключването на сделка за покупка на жилище задължително да става в присъствието на адвокат. От НАП обясниха, че когато се стигне до искане за разваляне на сделката, не се приемат обяснение, че ниската цена в нотариалния акт е резултат от изгодно договорена сделка. Тогава важно е становището на оценителите, които преснятат действителната пазарна цена към датата на покупката. От друга страна, с представянето на квитанциите, самите хора също са доказали, че инспектор на НАП и оценителите са прави. Какво може да се случи сега с тези хора? Дали те ще спечелят сделката, която всъщност са сключили преди няколко години и дали съдът ще се произнесе по тяхното всъщност право, което са имали? Сега с това ще говорим с Красимир Анадолиев. Добър ден! Добър ден! Той е заместник-председател на Нотариалната камара. Господин Анадолиев, кажете сега, риска от прикритата цена. Това ли е извода от случилото се в Овча купел? Ами да, може би от конкретния случай трябва да направим по-генерални изводи и принципно да се обясни на всички, които закупуват жилища, какво трябва да правят и как да гарантират своите сделки. Наистина, през този период явно голяма част от хората с цел да спестят някой лев житейски казано, нали, са писали в нотариалните актове цени, които не отговарят на действително договорените между продавача и купувача. Така, за да бъдем по-точно, какви са тези такси, които се спестяват? Колко беше нотариалната такса? Какъв е данъка по прехвърляне? И всъщност и 20% ДДС, нали така? За това става въпрос. Предполагам, че за това става въпрос, което на фона на сигурността на сделката не бих изобщо го коментирал, защото таксите са има местен данък, която е за общината, съответната община, където се намира имота, има такса вписване, но в никакъв случай те не са такива, които да биха могли да поставят. Добре, за да бъдем точни, наистина за каква економия става въпрос, нека да дадем. 2,5% е местният данък за столична община. Говоря за София. Нотариалните такси са по една таблица, но как да ви кажа, примерно на 100 000 лева материален интерес е 700 лева, грубо казано. Нали? Не е нещо, което би могло до такава степен да натовари бюджета на човек, който е решил да си купи жилище, за да спести 1000 лева, нали? За да си постави под угроза самата сделка. Но тук бих искал по-важното да кажа. Може би в случая, тъй като НАП е завела съответни иски и е направило впечатление, но това е една възможност, която винаги е съществувала по закона за задълженията и договорите, кредитори, които са ощетени, да искат относителна недействителност на сделките, които ги ощетяват. Но за първи път НАП прибягва до тази възможност. Това е една възможност, която винаги е съществувала. В търговския закон, мисля, че от 10-11 години съществува. Има много търговци, има хиляди дела в България, които физически лица водят по на основание. Новото, мисля, че става въпрос в данъчно-осигурителния процесуален кодекс, където всъщност държавата би могла в лицето на НАП да поиска
разваляне на едни сделки, когато сметне за ДДС измама, да речем. И те решават да прибягнат до такава процедура и в този случай дори да не става за такъв, да, вид измама. Да, има такава възможност и в данъчно-осигурително процесуалния кодекс. Тогава, когато има съставен акт за задължение на лицето или е започнала ревизия, ако се установи, че има такова задължение от датата на ревизията. Тук по-важното обаче в случая е, че основанието за да се заведе такъв иск е точно разликата между даденото и полученото. Тоест, и те стигат до този извод, когато преглеждат документите на тази фирма Строителство България. Предлагам ви сега да видим как всъщност Строителство България е една от многото строителни фирми, които пряко почувстваха кризата. Нека да видим как се стигна до фалита й. Първата регистрация на строителната компания Строителство България е направена в края на 2003-та, далеч преди строителният бум. През следващите няколко години фирмата на няколко пъти е била пререгистрирана, но като цяло е запазила първоначалното си име. Промяната се е отнасяла най-вече до съдружниците и това дали е била ООД или ЕООД. През 2009 година като едноличен собственик е вписан гръцкият гражданин Василиос Золумис. Правото на строеж на Строителство България за сградата в Овча купел съм изповядала и с фирмата работя отдавна. Познаваме се с бившите собственици, така както имам и няколко други фирми, на които съм правила правото на строеж, след което хората са си прехвърляли обектите в сградата и сме работили по същия начин, както и с Строителство България. Просто съм наистина шокирана от този проблем, който стана с фирмата. От обявяването и в несъстоятелност, това разбрах много по-късно, тогава когато беше на практика приключило продажбата на всички обекти, или почти всички в сградата. И просто бях уведомена от мои познати, че са им заведени дела за обявяване на недействителността на извършените сделки, поради това, че НАП се е включило в производството по несъстоятелност и са обявили извършените сделки по данъчни оценки, обявили са ги за, или поне искат обявяването им за недействителни, поради това, че даденото е по-малко от полученото. Тоест, поради това, че сделките не са изповядани по действителни цени. Обявяването на фалита е поискано от един от бившите акционери, Йордан Йорданов. Той твърди пред съда, че 3 месеца преди да бъде отстранен през 2005 година е дал заем от 26 000 лева на фирмата. Финансови претенции към Строителство България има и Милена Блатева, която през 2007 и 2008 еднолично се разпорежда с капитала му. Блокът в Овча купел е завършен именно когато тя е управлявала компанията. В агенцията по вписванията е декларирано, че всички апартаменти от сградата на улица Промишлена в София са продадени. В финансовият отчет обаче е записана загуба. Получените близо 4 милиона и 200 хиляди лева са отишли за покриване на кредити, заплати и задължения към контрагенти. Бях и шокирана в случая с Строителство България, защото обявиха за недействително сделките 2 години назад. Нещо, което в целия информационен масив, с който разполагаме, търговски регистър, тази информация няма. Не се знае коя фирма ще бъде обявена в несъстоятелност. Фактически се връща времето 2 години назад. Период, в който ние няма как да проверим какво ще се случи. И че ще бъде обявена една фирма в несъстоятелност и че ще има такива искови претенции за обявяване на сделки за недействителни. След назначаването на синдика започва описването на имуществото. В съставеният списък на кредиторите на първо място е записана Националната агенция за приходите, която претендира за неплатени данъци в размер на 2 милиона и 200 хиляди лева плюс още 200 хиляди лихви. Сега на адреса на фирма Строителство България в столичния квартал Букар има залепен протокол от съдия-изпълнител. В сградата не е влизано от месеци. Дори хората, работещи и живеещи наоколо, не знаеха, че там е имало офис на строителна компания. Вече трябва да е синдика на Строителство България Иван Чернев. Здравейте, господин Чернев. Здравейте. Националната агенция за приходите претендира за 2 милиона и 400 хиляди лева неплатени данъци и дължими лихви. Това ли са задълженията, заради които се иска развалянето на сделките за продажба на тези апартаменти? Всъщност дължимата сума от Строителство България е под 100 хиляди евро в резултат на невнесено ДДС. А тази огромна цифра е резултат на един данъчно-ревизионен акт, който, за съжаление, не ми беше връчен. Връчен е в отсъствие на седалището на дружеството в село Алдоне Русци, улица Козек, ако не греша.
и е оставен, и всъщност не е обжалван и е оставен в сила, като до тази цифра се стига, като Националната агенция по приходите само сумира декларираните приходи на дружеството по данъчни декларации в минало време, без да отчита направените разходи, което е задължение на тогавашните собственици. И по този начин се стига до този огромен по размер данъчно-ревизионен акт, който, за съжаление, липсват възможности да бъде оспорен. Вече няма как да го оспорите. Това да разбирам. Да, разбира. Вече няма по никакъв начин. А кой всъщност предложи тази схема за осребряване на имуществото ви или НАП всъщност, да бъдат развалени сделките за продажбата на апартаментите и да се погаси дългата? По търговския закон има две възможности, когато едно дружество бъде обявено в несъстоятелност. Единия път е да се предложи оздравителен план, който да бъде одобрен от кредиторите, каквато тук възможност липсва, очевидно липсва. И втората е да се пристъпи незабавно към осребряване на имуществото, по който път тръгна производството по несъстоятелност в този случай. Да. А отменителните искове, за които визирате вие, са в резултат на реализиране правото на всеки един от кредиторите на дружество в производство по несъстоятелност да иска за обявяване за недействителни сделки, които го увреждат, каквато възможност му дава търговския закон, част 4-та несъстоятелност. Така, но в този случай сега, който вие говорите, става ясно, че НАП е поискал, не е вие, развалянето на сделките с на физическите лица. Да, тези отменителни искове и респективно дела са образувани по искане на един на основния сега кредитор, Национална агенция по приходите, което е законно право и абсолютно закономерно и закон. Добре, господин Чернев, тъй като вие сте синдик, в смисъл виждали сте много фалити на предприятия, много ли са строителните компании, които в момента изпитват такова затруднение и прибягват до процедурата неплатежоспособност и несъстоятелност? Какво да очакват хората? Тенденцията е абсолютно към, би казал, даже увеличение в пъти. Ножицата в цените, която беше преди 2-3 години в полза на дружествата и правиха голяма разлика между действителната цена и продажната, сега е точно обратното. Много фирми, за да завършат, са готови да продават под себестойност, само и само да по някакъв начин да нулират загубите. Добре, благодаря ви, господин Чернев. Сега отново с господин Анадолиев. Господин Анадолиев, какво става ясно? Ние трябва да стискаме 2 години палци, след като си купиме жилища, строителят да не фалира, да се интересуваме от неговите финансови резултати и ако евентуално изпитва затруднение, да внасяме пари, за да не обяви несъстоятелно, защото може да ни се отнеме апартамент. Да, ако говорим за конкретния случай, да, но според мен никой купувач, включително и аз, ако се яви като купувач, не бих имал възможността да така прогнозирам какво ще бъде развитието на моя продавач в бъдещите няколко години. Тук по-важното е да се направи следния извод. Наистина, когато страните договарят нещо, тази договорка, която включва и цената, и това е действителната цена, да бъде записана в нотариален акт. Защото в нотариален акт са истинските оговорки между страните. Тази действителна цена дава една възможност на купувача, ако в бъдещ момент стигне до съдебно отстранение по някаква причина, ето една от причините е тази, при физически лица по същия начин кредитор може да предяви претенции, тогава да може да претендират истинската си цена. Добре, но господин Анадолиев, защо не се приема и факта, че примерно аз мога наистина да сключа сделката на живота си и да купя жилището в Лозенец, например, не за 200 хиляди, а за примерно 50 хиляди? Възможно е. А тогава, възможно ли един оценител да дойде и да каже, не, вие не сте купила за 50 хиляди това жилище, сте го купила за 100 хиляди? Значи, наистина има свобода на договарянето, но тогава, когато това е въпрос на изясняване в едно производство. Предполагам, съдебното производство е точно това целта, да се изясни дали наистина това е действителната цена, която е платена между от купувача на продавача. Защото, доколкото разбирам, в това производство могат да се покажат документи, от които да е видно, че е платена една цена, а всъщност е удостоверена друга цена. Както в нашия пример, всъщност. Да, има квитанции, които удостоверяват, че цената е по-различна и е по-висока. Точно това е разковничето. Нали? Всъщност наистина има плащане и в по-голям
през годините в по-голямата си част хората наистина се разплащаха и не си даваха сметка, че плащат нещо, а пишат друго. Да, тогава да кажем нещо и за тези предварителни договори, по които всъщност вече наистина е записана реалната цена. Те имат ли някаква юридическа стойност? Ми, това е договор между страните, в които едната се задължава да продаде за тази стойност, а другата да купи. Наистина, нотариалният акт е окончателният договор. Но ако наистина има разплащане на тази договорена цена, в нотариалния акт трябва да бъде записана истинската цена. Ако досега имаше възможност, аз не бих казал възможност, защото никога не е имало възможност, ако досега страните практикуваха, ние се договорихме на една цена, но не записваме друга, от известно време има промяна в законодателството, много е важно това да го споменеме, през закон за ограничаване на плащанията в брой, от една страна плащане в брой вече не се допускат, когато става въпрос за сделки над 10 000 лева, тогава всичко става по банков път. И от 2 месеца има изменение в закона за нотариусите и нотариалната дейност, където страните под угрозата от наказателна отговорност в самия нотариален акт декларират, че наистина цената, описана в нотариалния акт, е действителното плащане между страните. Веднага ви прекъсвам. В този случай какво ще стане с тези хора, които наистина са доказали пред НАП, че тази цена, записана в нотариалния акт, не е действително изповядана, действително платената цена? Възможно ли е промяната в закона да... Не, тази промяна е... С задна дата? Не, тази промяна е за в бъдеще. Тя има именно такъв характер от типа да уреди тези взаимоотношения. От една страна, наистина, да няма симулативно плащане, защото е важно да кажем, че плащането на цената също е много важен елемент от сделката. Добре, аз искам още нещо да кажем. Нека да видим какво каза заместник директорът на Националната агенция за приходите Димана Митева за апартаментите, за които хората са изтеглили ипотечни кредити, за да ги купят. Те не са възбранени от нас, но също сме завели искове за недействителност на база на нотариалните актове, с които са изповядани сделките. Тук много съществено е, че купувачите сами са поели риска след това да бъде атакувана тяхната сделка. Трябва да е ясно на гражданите, че правилното е да посочат в нотариалният акт истинската цена, на която те закупуват апартамента. В противен случай, не само НАП, а всеки един кредитор в производство по несъстоятелност, така както и синдика, би могъл да иска недействителност или нищожност на тази сделка, при което те са длъжни да върнат апартамента в масата на несъстоятелността и да станат кредитор на този длъжник наред с всички останали, което наистина си е доста сериозен риск, като знаем, че хората работят доста дълго време, за да могат да си закупят жилище. И в никакъв случай аз не ги съветвам, за да спестят някаква сума от местни данъци и такси, да изповядват сделката на недействителна цена. Да не говорим, че това е и подпис върху документ с невярно съдържание, което носи и други последствия за тях. Така, между другото, това, което госпожа Митева казва за ипотекираните жилища, възможно ли е обаче, ако предположим, че аз съм изтеглила ипотечният кредит, за да си купя жилището, след което синдика или държавата в лицето на НАП искат разваляне на сделката, за да се осребри това жилище наново и да се погасят някакви задължения, банката в случая с възникналото ново обстоятелство в моя договор да поиска незабавно издължаване на този кредит. Ипотеката защитава ли ме? Не, ипотеката е обезпечение, което обезпечава самия кредитор, в случая банката. Банката в един момент, ако вие спрете плащането, ще бъде, вие сте задължено лице, независимо дали имате апартамента, дали сте го продали, ипотеката следва апартамента. Вие сте си задължено лице, докато не изплатите кредита. Да, ще ми вземат ли апартамента отново? Това значи, ако се обяви тази сделка за недействителна, тя ще бъде наистина включена в масата на несъстоятелността и ще бъде извършена, предполагам, публична продан, за да могат да бъдат удовлетворени кредиторите. Банката ще се яви кредитор също, за да може да получи съответно сумата, която е дала. В случай, че тя не получи цялата сума, която е дала, тя ще предяви претенции към вас като длъжник да си събере сумата по всички други предвидени от закона това начин. Това е много опасно, господин Анадолиев. Остава, че човека купил един апартамент на кредит. Той освен, че ще остане без апартамента, но ще остане да се доплаща и кредита, без да има значение, че той през цялото време е бил един редовен платец.
Не, той, ако е редовен платец, няма да се стигне до продажба на апартамент. Когато говорим за такава ситуация... Да, но в тази ситуация, за да се стигне до обявяване на действителност на сделката, именно там това е разковничество. Едното е наистина да е била написана симулативна цена много по-ниска от действителната, за да може да бъде увреден кредитор и кредитора да поиска тази отмяна на нотариалния акт. Ако ние точно натам се насочваме, ако страните пишат наистина това, което договарят, ако те си напишат действителната цена, те първо нямат притеснения относно разваляне на един такъв договор от страна на кредитор и оттам нататък всичките последствия, които би довело едно такова обявяване на недействителност на сделката. Тоест да не лъжим държавата, когато правим някакви големи сделки, и то не само за големите сделки, но тук е достатъчно опасно. Лъжиме най-вече, предполагам, себе си, защото риска остава в самата страна. Винаги, когато се договаря, моят съвет е да се консултират с специалисти. Наистина, трябва да има винаги адвокат до страните или нотариус, специалист, който да им казва всички проблеми, които биха възникнали. Благодаря ви, господин Андреев. Това беше всичко от неуловимите тази седмица. Какво ще се случи с делата за блока в Овча купел? Ще проследим и в новините на ТВ7. Довиждане!